така, сега влизаме в играта и мисля да паднем Sweetie Sands, ако не се лъжа. Да. Мисля днес, утре или скоро някой ден аз да си купя V-Bucks. Първите ми V-Bucks в акаунта купени може да бъдат при мен след няколко дни или даже днес. Не знам. Аз искам да си ги купя като коледен подарък от мен самия за мен. Обаче не знам дали ще ми позволят да си ги взема. Ако ми позволят, ще бъде страхотно. И ще се здобием с двата най-евтини бъндала, които има един. Даваш 18 V-Bucks и получаваш 4 скина, те са едни хелуински. Другите 3 хелуински са за 13 лева и те са много готини. Също мисля да си купя и малко V-Bucks, ни 1000-2800 там някъде. Като цяло горе-долу неща за 80, не, за 60 лева. От 80, но дано да ми позволят. Ако ми позволят, ще направим видео и за това. Толкова обаче не ми харесват нещата. Но тук чувам човек. О, видяхте ли как ми бъгна гадно играта? По ужасен начин ми бъгна играта. Падаме тук. И ще се върна веднага, когато намеря хора. Отиваме в The Dog. Защото чух някой да се стреля тук. Не. Тук положението не е добре. Не, убиха ме. Ще изиграем още една къса игра, обаче не на Zero Build, а на нещо друго. Така, хора, реших да играем Red vs Blue Map. Не знам защо, просто ми харесва. Но не ми дава да го почна. Ето, готово. Ще поиграем малко на него. И да стане нещо хубаво. За помпа я да ги разгледаме. Тази, в която току-що взех, е уникална. Каква е тази помпа? Оле, майко. Добре, няма да взимаме нея до момента. Мисля да взема това, защото... не е това, което си мисля. Трябва да намеря едно мое доста любимо оръжие. Ето го. Поне преди беше, сега не знам. По-малко. Да, бе, добавили са ги много добре, браво на тях. Взема един самурайски меч, който няма го взема, той не е безкрайен. Те ръкавици какви са, какво правят? Не ми трябва да с тях ставам невидим. Интересно.
Обаче лошото е, че не виждам хора зад мен. И май и това няма да можем да го играем. Което е доста жалко. Сега гледаме за някакви оръжия все пак. О, ето го моето любимо. Добре. Това не ми трябва. Ставам невидим. Ами да, хора, и тук няма да можем да играем. Затова ще преминем към някой друг мап. Просто не стават нещата, както си ги мислех. Еми хора, не намерих друг мап, затова смятам да приключваме с видеото. Това беше от мен. Оставете по един лайк на видеото. Чао и до следващия път.